Банята е мястото, където човек се отпуска след тежкия ден. Или пък сутрин се зарежда със свежест и енергия, преди да се гмурне в предизвикателствата. Здравейте, аз съм Соня Андерсън. В Forever Living Products вярваме, че здравата и красива кожа се постига чрез пълноценно сетивно изживяване. Затова с вълнение ви представям новата спа колекция за аромотерапия на Forever Living Products. Създайте си истинско успокояващо спа удоволствие в уюта на своя дом. Трите стъпки на Forever Aroma Spa колекцията са създадени за наистина пълноценно изживяване и отпускане. Солите за вана нежно отмиват всички грижи и успокояват всеки сантиметър от вашата кожа. Деликатната сол от мъртво море я рехидратира и подхранва, докато отпуска цялото ви тяло. Благоуханието на сладка лавандула подпомага съня и отмората. Само 2 супени лъжици отпускащи соли ви потапят в истинско блаженство. Душгелът почиства кожата и успокоява сетивата ви. Овлажняващата и освежаваща сила на алоe вера, съчетана с етерични масла и плодови екстракти, ексфолира кожата и ви зарежда с енергия. Отпускащият аромат на лавандулата ви омагьосва и под душа. В комбинация с цитруси и краставица той създава усещане за свежест и жизненост. След къпането можете да допълните усещането за отмора с отпускащия масажен лосьон на Forever Living Products. Към нашия прочут увлажняващ гел от алоe вера добавихме лавандула и бял чай, които ви помагат да си отдъхнете и същевременно придават свеж и ободряващ аромат на лосьона. Освободете се напълно от стреса, като нежно втриете масажния лосьон в кожата си. Нищо не изчиства тялото и съзнанието ви, както новата арома спа колекция от Forever Living Products. Изкъпете се, освежете се, заредете се с нова енергия, освободете се от стреса и превърнете банята си в същинско спа удоволствие. След като вече сте отпочинали и чистата ви освежена кожа се е превърнала в идеалното платно за цветове, изберете своята палитра от колекция Соня. Декоративната козметика на Forever Living Products разкрива уникалната красота на всяка една от нас. Колекция Соня бе представена на 20-я юбилей на Forever Living Products, а сега с гордост ви представям 3 невероятно нови допълнения към нея. Палитрата Цветен вуал, палитрата Златна есен и гланцът за устни диаманти. Нюансите на пурпурния цвят са завладели модните ревюта и туалетите на знаменитостите. Палитрата Цветен вуал е задължителна за всяка елегантна съвременна жена. Тя е идеалният аксесуар със своите 5 допълващи се, удобни, пастелни и женствени нюанса. Палитрата Цветен вуал включва 3 цвята сенки – жасмин, орхидея и африканската менушка, съчетани с руж чайна роза и крем за устни лале – разкошни природни цветове за вашата естествена красота. Палитрата Златна есен е вдъхновена от ранните есени зарези и пъстрите листа покрили земята като килим. Тя представлява идеална колекция от нежни неутрални цветове за вашите очи, скули и устни. Цветове, подходящи за всеки ден. Сенките портокалово масло и сандалово дърво прекрасно допълват ружа здравец и гланцовете за устни роза и мандарина. И накрая, както всички знаем, диамантите са най-добрият приятел на жената. Нашият най-нов блестящ гланц за устни диаманти само потвърждава това правило. Прозрачен блясък, който украсява всяко лице с диамантени искри, подчертаващи съблазнителните ви устни. Използвайте го самостоятелно, за да придадете очарователен блясък и женственост на своите устни. Отпразнувайте 30-я юбилей на Forever Living Products с колекция декоративна козметика Соня и покажете своето уникално и красиво лице на целия свят.